Днес разбрах, че е денят на човечността. По този повод и не само по този повод сме поканили тук госпожа Анастасия Дидикова, която представлява Lions Club Стара Загора. Тя ще представи и колегата с нея. Може би ще се изненадате, че Lions Club Стара Загора са в община Хазанлък. За нас заповядайте, е много приятно. Ние имаме работа с клуба и в миналия мандат. Имаме много добро партньорство и се радвам, че в навечерието на Коледа те са решили да направят една изненада на всички деца в детските градини и детските ясли на територията на Хазанлък. И сега ще обявят това си желание. Аз искам да им благодаря за навременния жест, защото наистина ние в момента говорим за големите мерки, които ще направим спрямо децата, които изискват много финанси, но не всичко е пари. По-важно е към децата и семействата да има отношение и вашето присъединяване към нашата воля тук наистина е символично и много добро. Благодаря. Аз първо искам да ви върча едно благодарствено писмо лично от клуба ми. Това е спонтанно. За това, че вече доста години ни подкрепяте, уважаваме страшно много вашия труд, вашето време, което отдавате, вашата съпричастност и човечност, което проявявате. И като когато ни подкрепяте в нашите инициативи за децата. Благодарим и в тази инициатива, която реализирахме тук в общината Игра и офлайн с приятели. Може би и колегите знаят за тази инициатива, ние ще я разберем още повече. А днеска съм тук, за да продължим тази инициатива и да връча дарение на госпожа Стоянова Игра и офлайн с приятели с конструктори Magic Models, като нашето ВАЕС движение по принцип е върнато към децата, най-вече, защото това е нашето бъдеще. Опитваме се във всички наши инициативи да подкрепяме децата, да създаваме традиции, навици, да общуват, да разговарят, заедно, отборно да играят и да творят заедно, защото искам да ви кажа, че тогава, когато видим това, което са творили със собствените си ръце, усещаме тяхната чистота и истинност, от която ние самите трябва да се получим. Заповядайте, госпожо Стоянова. Благодаря. Това са и всички документи, сертификати към съответното дарение. Да кажа, че Lions Club Augusta е патентовало Игра и офлайн с приятели. Ние правим такива инициативи в училищата в Стара Загора, в Кълбо, в Раднево и в Казанлък. Тук миналата година направихме такова събитие, където наблягаме на двигателната култура на децата с превенция за тяхното здраве и за диабета. Тези конструктори, които ние в момента даряваме, те са обърнати към фината моторика на децата за деца над 3 години. Като се стараеме с тези книжки, които им даваме, да развием техния творчески дух, тяхното мислене и да видим тяхната представа за околния свят и за нас. Стараем се да накараме родителите и съответно ние с тях и преподавателите и всички госпожи, които се грижат с тях в детската градина, заедно да общуват и да им покажем, че има по-добър свят без електронни устройства. Това е една от нашите каузи, и която ще застъпим и до година. Естествено, каним ви, госпожо Стоянова, и на 12 на Обществения дарителски фонд, където ние ще представим нашия проект отново Игра и офлайн с приятели и Реди букви с букоплет. Още един проект, който се надявам да реализираме в община Стара Загора. Букоплета, това е първопис на български език, като децата от втори клас играят и редят букви, като се учат на правопис. Правим такива градски състезания, областни, след това ги изпращаме на национално ниво в
пак офлайн с движението. Благодаря ви за възможността и да стигнем до всяко едно дете. Става въпрос за 300 броя конструктори и книжки, които ще получат децата в детските градини и яслите. Благодаря сърдечно. Мисля, че това е едно добро дело, защото ми прави впечатление, че вече и децата от най-малка възраст получават сега за Коледа, за Нова година електронни устройства и започват да са много по-добре с електрониката и от възрастните. И тази граница на електронните устройства все по-надолу и надолу пада. Така че мисля, че е добро начинание и ви благодаря сърдечно. Приемаме дарението и гарантираме, че ще отиде до всяка детска градина и детска ясла в Казанлък. Добре, и ние ви благодариме и да се надяваме за напред да правим още и да развиваме още проекти. Благодаря.